Еми, за кой закача с втора? Не, остана само другия. Романещи, само двамата остана. Се тренираме, бе, сега се прибираме. Бро, там си, там. Браво! Айде, драгойката сега. На 3 пъти. Абе, ще се обаля към всичко на тренировка. Спрете го, че купае, опита му приключи! Спрете го! Чуват те. Той е свикнал айсберг, брат. Те не видят. Що са бяхаш? Къде е румънката? Гледата. Това дупка изкупа? При положение, че стане Закачвам. Сега, ако Драгойката се качи и той 3 пъти, правим финал между него и сиренето. Идеално. Дано да го качи. И кой е качил? Да ги пускам. Калине, качвай се! Айде, лек път! По-бържи, по-бържи! Е, кой ще правиш горе? Дай! Време има ли горе? Може ли карат това, момче? Само да ги кой ми ги да. О, хубаво, че ме спрятва става. 20-30 метра. Аз според мен трябва да... Ей, сега написам. Първи само е така, ще го чака. Камък! Мога да търкаля с тия. Се закачил долу път. Мама да не гледа от дете. Ето ще ми други мъже. Нико стига Да не тръгни камък нагоре по бера. Взем ти дойдох. И пак годен. Не искаш ли да го кара отгоре сама? Виж къде са метна и пак го крути. Оле!